И здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Goldstorp и това е едно видео, което смятам да направя, т.е. от поредицата Minecraft идеи за къщи и така. Да започваме. Това е една къща, т.е. това трябва да е идея за затвор, т.е. когато играх на 1.8, най-новата версия, тук имаше едни статуйки и така. Това са и кабинките, нали. И тук съм написал wanted знака BG and в едно BG и wanted Bodo 40 and turn to. Така и това е къщата отвътре. И това е на втория етаж. Тоест това е една идея като затвор, нали, пак повтарям, и тук трябва малко въображение. Тоест да се представим, че това всичко е метално и някой иска да избяга. И той трябва да скръши тези решетки, да скръши и вторите решетки, за да може тогава да избяга. Нали? Така изглежда цялото. И ето това е къща от първи епизод. Така ето, това е. Нали, като втората къща. И съжалявам, че този епизод е толкова малък, просто не ми хрумна друго какво да направя. Напишете в коментарите какво ще могло да направя. И в следващата къща ще се постара да го има. Така. Това беше края на този епизод. Съжалявам, че пак беше толкова къс, просто нямаше какво да ви покажа. И така. Преди да спра клипа, ви напомням да се абонирате за мен. И да напишете в коментарите, нали, пак казвам какво да има. Т.е. какви детайли да има по следващата къща. И аз ще видя дали мога да ги направя и съответно да ги сложа. И така. Това беше края на този епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се и хайде, чао!